сега пробвай. Това не е страх. Мисля, че ще стигнеш. Не знам, аз съм те виждал. Ама може и да не стигнеш, не знам. Не те... Аз за 20 минути там да имах една предписалка. Еми добре, както кажеш. Защото тук ще е готино. Тук правиш едно напред, идваш и правиш едно назад и излизаш. Ако искаш второто стъпало, направи едно от второто. Можеш от второто. Много добре. Добре. Страха, чай ви препадам второто. Сега ще направя едно без да завитам назад. Върто не се прибиеш в това. Браво. Точно пада. Има сянка. Айде. Не е нужно да го правиш от третото, то няма никакво значение. По-добре от второто, ако ти е по-удобно. Браво. Той са сприл една минута в чик си